Здравейте! Тази седмица в рубриката Вино на седмицата представяме едно непознато за българската винокултура вино Gewürztraminer на изба Русиди от Николаево. Лозята на изба Русиди се намират край село Николаево, в подножието на Стара планина. Хладния въздушен поток и отличната температура, амплитуда между деня и нощта дават на гроздето свежест и изразен аромат. След ферментацията следва 6 месеца отлежаване върху финните утайки, което добавя структура и финес на виното. На вкус усещаме цитрусова свежест и ароматни трави. Финалът е продължителен с приятна свежест. Комбинирайте го с леки пикантни ястия, салати, рибатон или гриловани зеленчуци.